Когато си готова, ние работим. Сега ще ти дам за. Как е? Каква музика ще ми пуснеш тук? Аз ще започна, за да видя къде ще тръгна. И после пак. Ние работим. Не, трябва да няма движение. Тя трябва да вижда тунела. Може ли да седите като светлина в края? Хората отварят сърцата си. Нищо, че те понякога боледуват и болят. Тодоре, спри. Още малко може. Още повече ще кажа и следното нещо. Най-хубавият секс, или май не мога да казвам секс. Добре, нещо друго ще кажа. Знаете, най-хубавият е тогава, когато още малко трябва да потърся себе си. Трета част след малко. И ако не искате да ни, и вие не дейте. Искате ли още нещо? Не. Добро ли? Да. Позитивно ли приключихме само? Ами май е достатъчно, да не пресолвам. И моят happy end да бъде happy end. Това беше лошо, защото ние не искаме да има end. Дай пак още веднъж. Защото end, happy end, дори да е happy end, не е хубаво. Здравейте! Аз се казвам България.